Здравейте, по БНТ2 започва предаването Знание БГ от студиото в Пловдив. Ето темите ни днес. Учебната година е приемът в Православната духовна академия и духовната семинария в Пловдив. Междузвездна комета е най-примитивният обект, наблюдаван досега. Ученици от езикова гимназия Иван Вазов в Пловдив окупираха първите места на Националната олимпиада по италиански език. Стартира кампания за ремонт на бившето училище в село Столетово. В рубриката «Как да четем» представяме първичното чувство за невинност от Дана Григорча. Каква е учебната година в Православната духовна академия и духовната семинария в Пловдив Свети Свети Кирил и Методий и кога и как стартира приема за следващата? За това ще разговаряме с ставрофорен свещено-иконом доктор Добромир Костов, който е ректор на академията и на семинарията. Здравейте! Здравейте! Как в момента върви при вас обучението? Присъствено, онлайн? Ами в момента от началото на седмицата вече сме в присъствена форма на обучение, тъй като нашите паралелки са маломерни и спрямо заповедта на министра на образованието може да провеждаме такъв вид обучение. Но до тогава беше онлайн. Онлайн беше? Онлайн беше, както във всички учебни заведения в страната. Как се отрази пандемията на учебния процес по принцип? Ами още миналата година в началото наистина беше голямо предизвикателство за духовната семинария и за духовната академия. Но с усърдието, желанието от страна на всички служители в духовната семинария, веднага така се организирахме и се справихме, успяхме да покрием всички изисквания на регионалния инспекторат по образование и Министерството на образованието, за да може учебните занятия в духовната семинария да не бъдат прекъснати и нашите ученици да продължат своето образование. Наистина е предизвикателство за нас, защото учебно-възпитателният процес в духовната семинария е целодневен. Тоест, нашите възпитаници... Да, при вас е по-особено. Да. Нашите възпитаници и ученици не само се обучават, те живеят в този пансион и най-важното е, че сутрин и вечер и на празници участват в богослужението, което се извършва в нашия семинарски храм. За съжаление, по време на пандемия, когато се обучават дистанционно в тази среда, те не могат да участват. Служба онлайн няма как да бъде направена. Няма, разбира се, няма как да участват. За радост сега, в момента, това вече е преодоляно и те си участват сутрин и вечер в богослужението. Разбира се, предстоят ни великденските празници, които по учебен план в духовната семинария в академия, те са във ваканция, за да могат да вземат участие в богослуженията по родните си места в енорийските храмове или манастири, там където те живеят. По принцип, какво е мнението ви за онлайн обучението? Може ли изцяло да замести присъственото обучение? Ми за мен така е неприемливо. Не може да го допълни, разбира се, пак казвам, защото особено за духовната семинария и Православната духовна академия, това е един живот. Те живеят в това училище, не само получават образование и се възпитават в основните християнски ценности, което е най-важното, за да може наистина, както всички ние знаем, че след като завършат, не всички от тях, разбира се, ще поемат пътя на свещено служение или църковно служение, въпреки че са придобили такива умения в това училище, те ще бъдат и ни достойни за нас, членове на нашето общество и истински православни християни. Това се стремите да ги научите? Най-вече на ценности това. Най-вече. Най-вече на това. Какво друго учат в семинарията? Ами различни богословски предмети, които мога да кажа. Това е науката за проповядване, омилетика, науката литургика, която влизат в детайли, какво е съдържанието на самото богослужение. Разбира се, изучаването на класически езици, старогръцки, църковно-славянски, който е богослужение. Е задължително, да. Те са задължително, да. Също изучават руски, английски език, освен общообразователни предмети. Учат и общообразователни предмети. Да, разбира се, общообразователни предмети, тъй като и дипломата, която ние им издаваме на успешно завършилите, е призната от държавата и от Министерството на образованието и има държавен печат. Пловдив се слави като града, образованието в който е изключително на високо ниво по отношение на дигиталното образование. В академията използвате ли нови съвременни технологии и методи на обучение? Ами да, разбира се, тези, които използват всички
висши учебни школи, ги използваме и ние, но пак казвам така с известна свитост в сърцето, тъй като нашето желание е наистина живия контакт, присъствието, разговора, нали, средата, разбира се, който не е идвал, аз мога да си да отправя покана да дойде да види, да усети всъщност духа на тази духовна школа. Разбира се, присъствието на храма там, на всички икони, портрети, това всъщност създава една по-особена среда, която да. Допринася за по-доброто и усвояване на богословските науки. Академията стартира преди 7 години, нали така? Да, точно така. Православната духовна академия, какъв беше интересът през тези години? Увеличава ли се интереса, намалява ли? Ами да, вие, както казахте, преди 7 години с решение на Светия Синод на Българската православна църква и касация на Министерски съвет беше открита в Пловдив, Православна духовна академия. Има и в началото, и до момента има голям интерес към нея, защото може би за разлика от другите висши богословски школи, ние сме гарант всъщност е Светия Синод за това, че всички наши студенти ще изучават православно богословие или знание за Бога, но от гледище и от страна на Православната църква. Както казах, учебният план, преподавателите, които преподават също са, много голяма част от тях са духовници, архиереи, иереи, които са одобрени от страна на Светия Синод. И именно виждаме, че много голяма част в академията може да се обучават и жени. Някой ще попита защо, каква ще е тяхната професионална реализация. Аз искам да акцентирам за това, че не е задължително след това те да си реализират, пак казвам, като църковни служители и свещено служители, а наистина да придобият едно ясно и неподправено православно знание за Бога. А приема стартира, нали? Приема стартира. Самото събеседване се извършва в началото на юли месец, така че всеки, който желае, може да дойде в Православната духовна академия и семинария, за да си подаде съответните документи. Това, което е основно и ние изискваме, да имат православно кръщелно свидетелство. А жени могат и да кандидатстват? Да, разбира се, могат и в момента се обучават, разбира се, жени при нас. Има много голям интерес от различни краища на България, не само от град Пловдив или от областта. Предоставяме възможност те да ползват дори и пансион на тези, които живеят далече или могат да пътуват, да. За провеждане на лекциите и упражненията в духовната академия. Добре, благодаря ви за този разговор и успех. Благодаря. Ние продължаваме нататък. На страницата на Българската академия на науките бе публикувана новината, че е наблюдавана уникална комета, която е вторият новооткрит междузвезден посетител на нашата Слънчева система и един от най-примитивните обекти, наблюдавани досега. Наблюденията са направени с помощта на телескоп на Европейската южна обсерватория и с участието на наш учен, доцент доктор Галин Борисов от Института по астрономия с Национална астрономическа обсерватория към Българската академия на науките. Сега включваме доцент Борисов, за да разберем повече подробности. Здравейте, доцент Борисов! Здравейте! Кажете ни сега първо, какво точно означава, че кометата е най-примитивният обект, наблюдаван досега? Как трябва да го разбираме? Примитивен е такъв термин в нашата сфера, който означава, хората може да си го представят като непокътнат обект. Тоест, това е обект, който от създаването си никога не е изпитвал някакви промени, каквито изпитват кометите, които преминават няколко пъти покрай Слънцето. Тоест, той не е преминавал никога покрай звезда, било то нашето Слънце или в случая на този междузвезден обект, откъдето идва, за да бъде променена неговата структура. Какво се случва, когато преминава покрай звезда една комета? Какво се случва с нея? Кометата, първо да кажем, най-простата още 51-ва година един астроном Уипъл казва модела, че кометното ядро е мръсна топка сняг. И той до някъде е прав, тъй като тя е съставена от замразени газове, които са лед, не само вода, но и всякакви други химични съединения, като въглерод, азот и прах. И когато е далеч от Слънцето, тя е точно като един мръсен лед. В момента, в който се доближи до Слънцето, те ледове започват да се топят. Даже в
междузвездното пространство ние пропускаме течната фаза на ледовете. Те директно от твърдо преминават газообразно състояние и виждаме тези красиви опашки. И праха, който е бил залепен за тези ледове, също напуска кометното ядро и виждаме два вида опашки, това, което хората са виждали. А защо смятате, че кометата е междузвездна? Значи междузвездна, това е втория такъв обект, който наблюдаваме, и то в рамките на 2 години бяха открити 2 обекта, които се смятат, че не са част от нашата слънчева система. И причината да смятаме, че е такъв, е скоростта му, с която навлиза в Слънчевата система, и формата на орбитата. Значи орбитата му е много ексцентрична, тя е много отворена парабола, почти права линия. Т.е. той просто навлезе, мина покрай Слънцето и замина почти по права линия. И скоростта, с която навлезе, е толкова голяма, че няма как един обект от нашата Слънчева система, обикаляйки около Слънцето, да достигне такава голяма скорост, която беше над 30 км за секунда. И затова това е теорията, че такива обекти, които навлизат с такава голяма скорост, просто трябва да дойдат вече ускорение от някъде другаде извън нашата Слънчева система. А по-различна ли е тази комета от тези, които познаваме? Халеевата комета, Хейл-Боб? Иначе като цяло кометите, основната разлика е отношението на това колко газ и колко прах съдържат. Тоест има комети, които, така да ги наречем, са по-прашни, има такива, които имат повече газ, отколкото прах. И тази комета, когато изследвахме химичния състав, това всъщност е нашата статия, която е излязла в новините, се оказа, че много прилича на кометата Хейл-Боб по структура и състав на праха. Но други изследвания показват, че тя се различава единствено по наличието на водород. Тоест има, да речем, 2 пъти по-малко водород, отколкото имат нашите комети. Да, това е единственото различие. Но това, че прилича на Хейл-Боб, и Хейл-Боб беше комета, която също никога не беше преминавала близко до нашето Слънце, ни показва, че тя е примитивен обект, т.е. обект, който никога не е преминавал покрай своята звезда. Добре, благодаря ви за този разговор. Изключително интересно. За съжаление обаче, доколкото разбрахме, тази комета няма да мине втори път през Слънчевата система. Продължаваме нататък с предаването. Ученици от езикова гимназия Иван Вазов в Пловдив буквално окупираха първите места на проведената национална олимпиада по италиански език. Първите 4 места са за ученици в 11-ти клас на гимназията. В студиото сме с 2 от тях, Константина Арнудова и Петя Данчева, както и с тяхната учителка Румяна Златева. Здравейте, поздрави за успеха. Здравейте. Кажете ни за олимпиадата сега малко повече. Кога се проведе, как се проведе олимпиадата? Олимпиадата се проведе на 21 март тази година, като беше в училище. Не онлайн, присъствено? Не, присъствено си беше. Не бих казала, че беше сложна. Ако питате за различните компоненти на олимпиадата... Да, кажете, какво правихте по време на тази олимпиада? Какво ви се падне? Какво задачи трябваше да изпълнявате? Първия компонент е слушане с разбиране. Непознат текст четат. Имаш твърдение, трябва да отбележиш кои присъстват и кои не. Втория компонент отново непознат текст за четене и отговаряш на въпроси, свързани с него след това. Третия компонент е изречения, разбъркания и думи. Ти трябва да ги подредиш и да спрегнеш глагол в подходящо време и наклонение. И след това има текст с пропуснати места, които трябва да попълниш подходяща дума, предлог или каквото се изисква. И последното е съставяне на съчинение по тема. Казахте, че е била лесна, така ли? За вас, може би. Кои са най-трудните моменти в тази олимпиада? Вие като преподавател, как подценявате? Къде може да объркат? Кои са най-опасните места, така да покажа? Би казала, че тази част, която касае езиковата компетентност, в която са сложени толкова много части на граматиката, че наистина човек трябва да е внимателен. И четенето с разбиране също не е леко. Но може би те ще кажат и съчинението или не. Кажете, да. Да, може да си кажеш, защото и зависи от темата, която си падне, какво имаш да кажеш по нея, защото понякога
може и да знаеш как да го кажеш, но не ти идва идея какво да напишеш. Темата, да. А има определен брой думи, които трябва да достигнеш. Значи е сложно. Не е било толкова лесно. Нали така? Вие сте участвали на други олимпиади, нали така? За да стигнете до националната олимпиада реално. Да. Как сте се представили на предишните олимпиади? Те са три кръга. Първи общински, после следва областен и най-накрая националния кръг. Очевидно сме се представили достатъчно добре на първите два кръга, за да стигнем до националния. Но за как да окупирате първите места? Не е лесно. Имаме много добър преподавател. Добре, в какво се състои подготовката? Как се подготвихте вие за олимпиадата? После по госпожа Златева ще ни каже как тя ви е подготвила. Ами, много ни помагат часовете с госпожа Златева и в училище. Но освен тях, ние ходим и на допълнителни часове за талантливи ученици, които се провеждат след часовете в училище. А те са в училище, тези допълнителни часове? Това по принцип, да. Една национална програма. Да, обяснете, защото програма... като допълнителни часове, аз разбирам, че ходят на курсове някъде. Не, в училище. Това е една национална програма, която е спусната от МОН и е за работа с надарени и талантливи ученици, като ги готвим за олимпиади и състезания. И се правят определен брой часове. Трябва наистина да бъдеш запален по езика, защото се остава след часовете. 3 часа учебни се карат на седмица. И само хора, които наистина са отдадени на езика, се решават. Иначе в училище имаме 11-ти клас по новата програма, имаме 10 часа. Западноевропейски. Попитах ви за тези допълнителни часове, защото знаете, че в обществото битува едно мнение, как училището не е достатъчно да научи децата нито на езици, нито на български, нито на математика и родителите винаги трябва да плащат за едни допълнителни частни уроци. Не. Какво мислите за това твърдение, което битува в обществото? Ами аз ще си позволя да отговоря. За това ви попитах за тези допълнителни уроци. След това децата ще кажат, но аз съм много горда, че учениците по италиански не ходят на частни уроци. По английски ходят, обаче нашите не ходят. Добре. Да. Как се отрази онлайн обучението въобще на италиански език и вие учихте онлайн, нали така? Да, учихме. Как се отрази? Пък после госпожа Златева ще ни каже. И учите още. Учим, да, още учим онлайн. Още сте онлайн? Да, 11-те класове. Добре, как ви се отрази това? Мисля, по-лесно ли се учи така език? По-трудно ли ви е? Ами не е по-лесно. Определено по-добре е в училище, когато сме присъствено. Според мен всички ние предпочитаме присъствено и чакаме с нетърпение да началото се върнем в училище. Началото всички бяха доста екзалтирани от възможността за обучение, сега май всички искате присъствено. Да. Според мен в училище е много по-качествено обучението. Освен това в училище се срещаме с приятелите си, имаме социални контакти. В онлайн обучението ние сме ограничени от тези възможности. И е много по- ограничено всичко. Преподавателите ни се опитват всячески по максимално най-добрия начин да ни учат, но определено не е същото както в училище. Трудно ли ви беше да преподавате онлайн? Не е трудно, само ми се струва, че е много самотно. Тоест, те отсреща са самички, съвсем сами, пред компютъра и е много уморително да стоиш по 7-8 часа пред компютъра. Добре, аз ви благодаря. Пожелавам ви скоро да се върнете присъствено, за да учите както вие желаете, както на вас благодаря. Ви харесва. Благодаря ви. Още успехи пожелавам и на вас, и на вас. Благодаря. А сега се отправяме към Карловското село Столетово. Там започна кампания за набиране на средства, с които да бъде извършен ремонт на покрива на бившето училище. В една от класните стаи се съхраняват експонати, запазени от потомствени местни майстори за наечи, но те са застрашени да бъдат повредени заради множеството течове. Сградата на бившето училище е построена преди 100 години. От 2008 то не функционира. Покривът е пред разруха, а стените са пропити с влага. И се опасяваме да няма срутване и да не можем да го оправим след това нещо. Не само, че ме натъжава, но сега в момента сигурно не съм аз единственият бивш директор на училище и бивш учител, който като мини по край училището не изпитва същите чувства, които изпитвам аз сега.
Жителите на селото имат желание една от класните стаи да бъде реставрирана така, че да се усети атмосферата сред първокласниците от преди 100 години. С букварчетата, с букетите, с добре дошли първи клас, с портретите тук на Кирил и Методий, с старото сметало, там имахме читало. И да наслагаме портретите на всички директори, които са били, и на други учители, които още имаме спомени за тях. Дано да доживея. Да я видя все едно, че влизам в първи клас. През 2018 година, по повод 90-та годишнина от основаването на местното читалище в другите две стаи, бе обособена етнографска сбирка «Традиции и съвремие». Секретарят на читалището изрази увереност, че ще бъдат извършени ремонтни дейности, за да може училището да се превърне в център, в който децата ще могат да се запознават с труда на техните предци. В който да се провеждат различни демонстрации от областта на шивачеството, гранчарството, и бачварството, където да показваме на подрастващите как в миналото хората са изкарвали своето препитание. Това е своеобразен начин училището да заживее отново. Една част от средствата вече са събрани. Ако бъдат събрани останалите, ще може да се ремонтира и фасадът. Една от стаите, в която искаме да създадем работилница и да обучаваме деца, може да подменим старата дограма. Когато силно вярваш в нещо, имаш доброто желание, то ще се случи. Сградата е общинска собственост, затова до местната власт в Карлово е подадено искане тя да бъде предоставена за стопанисване на читалището в селото. В рубриката «Как да четем» гостува доцент доктор Киргина Кръстева. Здравейте. Здравейте! Дана Григорче избрахте да ни представите днес. Непозната. Дана Григорче, да. Авторка, която е родена през 79-та година в Букурещ, която е живела последователно в Белгия, Австрия, Германия. Към момента живее, установена и живее в Цюрих. Тази книга печели наградата на зрителите на телевизия Драйсат. Радва се на много сериозен, на много сериозно внимание. Но любопитното в този роман, Първичното чувство за невинност, е, че той е симптоматичен за една много интересна тенденция от последното, може би, десетилетие. Става дума за това, че се появява една така литературна експанзия, едва ли не, на автори, които идват от различни точки на света, но които пишат на немски. Емигранти, които пишат на немски. Да, и любопитното и интересното е, че немската културна политика толерира и подпомага този процес с много културни програми, с дейности в финансиране на различни фондации. Дана Григорче е едно от имената в така дългия списък, в който има и руски автори, Олга Грязнова, Владимир Каминер, много турски автори. В тази поредица от имена са и българските писатели Димитър Динев и Илия Троянов. И е много интересно това и като провокация за преводачите, защото повечето от тези автори носят естествено майчиния си език и това се отпечатва върху немски език, на който личи, че пишат. Ние имаме майчин език немски, При част от тях това личи, да, особено при тези, които от по-късен етап са започнали да живеят в Германия и са научили езика. Така че те с такива предизвикателства, вероятно е трябвало да се справя преводачката и на Дана Григорче, Женина Драгостинова. Иначе книгата е наистина много любопитна. Много трудно може да се говори тук за някакъв ясен последователен наратив, за някакъв сюжет, защото тя е по-скоро колаж, колекция от такива стилизирани фрагменти, които разказват за живота на главната героиня Виктория, не случайно, между другото, кръстена по този начин, заради името и идеята за Виктор и победа. Този споменен наратив се всъщност оглежда в сегашното време. Тя се завръща в Букурещ. Спомените идват към различна зона, от различен порядък. От една страна това са семейно-битовите, родовите отношения, първите интимни, любовни преживявания. От друга страна това са колективните, общностните преживявания на героинята. Да кажем, срещата с първата социалистическа дама Елена Челшеско, първите антикомунистически митинги, които са озвучавани от специфичния речитатив на песни, които се произнасят. Срещата с Майкъл Джексън. Срещата с Майкъл Джексън, да.
образите на Букурещ като град от миналото и град от сегашното на героинята се така разбягват в целият този споменен калейдоскоп. До това, което ги слепя, са точно, да кажем, музиката и текстовете, които идват от към Абба, от към Майкъл Джексън. Така, ароматите, вкусовете на времето, от миналото към днес, аромата на липа, сока от бъз. В този смисъл, вероятно за българския читател би било любопитно да разбере, защото тук има и български следи. Така, например, родният читател вероятно ще се стъписа от това да научи от книгата на Дана Григорче, че първите френски филми в ежедневието на социалистическа Румъния идват с български субтитри. Тоест с латински букви, да, а с български субтитри, да, и Ален Делон и Джина Лобричи да говорят на някакси с български субтитри. И появява се, между другото, един герой съвсем не случайната фамилия. Емилия Ботев, който е силно авантюрен персонаж и който е персонаж от една френско-румънска кинопродукция. Героя е предвидено да се изиграе от каскадьор. Той е с много така особена, странна биография. Капитан, красив, корабен капитан, който е женен за красивата аптекарка Рестица и който кръстосва световните морета и си изкарва едни добри пари от търговия с Истанбул. Отново това е дивите мигрантска литература, как да го наречем? Определено е мигрантска литература, разбира се, и това е всъщност много специфичната, продуктивната, интригуващата гледна точка тук, защото освен всичко останало, книгата на Дана Григорча е част от тези книги, които разказват как завръщането към родния свят всъщност отваря питания за това, възможно ли е отново да се случи приемането, обичането, разпознаването от този близък свят и как първичното чувство за невинност може, дали може да бъде отпечатано в душата като татуировката по тялото и да съхрани това живеене на емигранта между времена, пространства, между родини. Добре, звучи доста любопитно. Надявам се, така че е, ще предизвикам интерес да, към Дана Григорче, романа и първичното чувство за невинност. Благодаря ви. Благодаря. Това беше всичко в предаването за днес. Останете с програмата на БНТ 2.